планински комплекс Raven Rock обекта, Blue Ridge Summit, Пенсилвания, 28 декември 19.00. Местно време, 29 декември 03.00. В лабиринта, един час по-късно, с запалени сигнални светлини, Боингът кацна на военна писта в Пенсилвания, в подножието на мрачна ниска планина, по която растяха отделни голи дървета. Големият самолет се приземи сам, управляван дистанционно от ръката на неизвестен пилот. Забави ход и спря в мрака. Прожектори осветиха пистата около него, разкривайки бетонен тунел, който водеше в недрата на планината. Прожекторите разкриха и силите, излезли да посрещнат самолета, 10 въоръжени командоси на Делта Форс и формация от поне 200 бронзови, всички застанали мирно. Начело на бронзовите беше рицар на златната осмица. Мечо Пух, Стреч, Трейси и Линда ги гледаха нервно от пилотската кабина. Внезапно от радиостанцията им излая глас. Пуснете сър Джон. После излезте с вдигнати ръце, или ще бъдете застреляни. Те се подчиниха. Срязаха свинските опашки, с които бяха закопчали китките и глезените на царския банкер, и отвориха предната врата. Надявам се да помните какво ви казах по-рано, каза сър Джон Марлън, докато излизаше и разтриваше китките си. Онова за писъците и умоляването. И с едно последно изсумтяване излезе от самолета и отиде при командосите на пистата. С дълбоки въздишки Пух, Стреч, Трейси и Линда го последваха и излязоха с вдигнати ръце в мразовитата нощ. Докато излизаше от самолета на стълбата, докарана до него, Стреч се огледа. Суровата планина се извисяваше над пистата като масивна сянка на фона на звездното небе. Дърветата по склоновете й бяха голи. Бетонният тунел се губеше някъде в недрата й. Бяха ги докарали в Raven Rock, както и беше предположил. Raven Rock, или обекта, както го наричаха в правителствените кръгове, беше част от американския план за приемственост на управлението в случай на война, терористична атака или ядрен удар. Подобно на базата Шайен в Колорадо, Raven Rock можеше да действа като отдалечена версия на Пентагона и да контролира и координира американските въоръжени сили по целия свят, като в същото време осигурява подслон на над 3000 души в огромния си подземен комплекс. Носят се слухове за мрежа от подземни пътища, които свързват Raven Rock с намиращия се наблизо Кемп Дейвид, от който пък можело да се стигне чак до Пентагона. Четиримата герои слязоха по стълбата и бавно тръгнаха към командосите от Делта Форс. Стреч погледна рицаря на златната осмица пред строените бронзови и не пропусна да забележи пръстена на командването на дясната му ръка. Е, просто трябва да го кажа, обади се Линда. Прав беше. В Мосад са те научили добре и са те направили добър познавач на човешкото поведение, Бенямин. Стреч продължаваше да се оглежда, като се съсредоточи най-вече върху едно нещо. Благодаря, Линда, макар че се надявах да греша. Какво ще кажеш, Пух? Мечо Пух се обърна към него. Бенямин, приятелю, ти го каза. Досети се, че Марлън е имал нещо като паник бутон и че ще хакнат самолета, за да си го върнат. Както и че ще го докарат тук. Готов ли си за хардрок? Попита Стреч. И още как, отвърна Пух. Експлозивите нагласени ли са? Тъй вярно. Тогава нека партито да започне, каза Стреч. Направи го. Мечо Пух натисна копчето на дистанционното, скрито в лявата му ръка и... Бум! Страхотна експлозия разкъса самолета зад тях. Взривът беше толкова силен, че целият 737 за момент се озова във въздуха и се пречупи през средата, разкъсан отвътре от експлозия с формата на звезда. Десетимата командоси приклекнаха и инстинктивно се извърнаха. Пух, Стреч, Трейси и Линда извадиха оръжията, скрити на кръстовете им, вдигнаха ги и откриха огън, давайки начало на последния отчаян план. Брегът на Червено море, 29 декември 03.30, докато в Америка се случваше всичко това, в Египет се водеше друга битка, изненадваща атака срещу временната писта, устроена от силите на Йегер Айнс на брега на Червено море, недалеч от мястото, където тронът на живота се беше издигнал от морето. Атаката беше брутална и несрещна съпротива. Руски штурмови хеликоптер, управляван от Руфъс и Sky Monster, обсипа с огън и жупел различните камиони, джипове и самолети на пистата. Всичко паркирано наоколо беше унищожено. Алойзиас Найт и Истън седяха зад Руфъс и Sky Monster в хеликоптера. Иха!
извика Алойзиас, докато стреляше с картечницата. Основните сили на рицарите се намираха на нефтената платформа и хората тук, които бяха останали без лидери, побягнаха в пустинята, някои с коли, други пеша. Само за секунди цялата база избухна в пламъци. Димът беше толкова много и толкова гъст, че скри звездите в небето. Алойзиас кимна доволно. Така ви се пада, скапаняци. Обърна се към другите. Надявам се Джак да е жив в лабиринта. Скаймонстър огледа пораженията по пистата и кимна. Отдавна познавам Джак. Срещнах го в една наистина гадна част на света. Първото, което направи за мен, беше да ми спаси задника. Ако трябва да избирам някой, който да се намеси сега и да спаси всички ни, това ще е Джак Уест, младши. Мъж на име Джак. Четвърта част. Басра. 1991. Явиш ти. И ако това не е Джак Уест? Каза Калис. Не съм. Те виждал от Ирак през 91-ва. Знаеш ли, Уест, шефовете ми още се чудят как се измъкна от онази ракетна база край Басра. Там трябваше да има поне 300 души от републиканската гвардия, но ти все пак се измъкна. Матю Райли, седемте смъртоносни чудеса. Писмото от другата страна на Джак продължаваше. От много години нося моята вярна каска. Здобих се с нея при необичайни обстоятелства, видях някакви типове в Нью-Йорк да играят ролята на пожарникарски екип и един от тях я изпусна. Запазиха, поне от начало, като напомняне да не се доверявам на никого от пръв поглед. Но с времето започнах да харесвам очуканата си пожарникарска каска. Тя беше с мен в много приключения и неведнъж ми е спасявала живота. Освен това започнах да я възприемам в една нова, може би по-добра светлина. Разбираш ли, професионалистите, които слагат такива каски, истинските огнеборци на този свят, ги носят с единствената цел да защитят другите. Тези каски нямат друго предназначение. Те се носят от онези, които тичат право към опасността, за да помогнат на обикновените хора. В крайна сметка именно това е задвижвало и мен през целия ми живот. Не търся слава и богатства, повишения или власт. Просто искам да видя как обикновените хора на света, майки и татковци, деца, баби и дядовци, могат да живеят живота си, да обичат близките си и да преследват мечтите си без някакъв си крал, император или както там се нарича, да властва над тях. Точно това означава тази каска за мен. Басра, Ирак. Операция Пустинна буря. Март 1991. Мисията беше отишла по дяволите. Дълбоко зад вражеската линия, малко след като бяха унищожили ракетната база, Джак беше откъснат от американските си другари от Делта Форс. Той беше без превоз и се спасяваше от 300 души от републиканската гвардия, единствената част от иракската армия, която струваше нещо. Те бяха истински убийци и отчаяно искаха да заловят западен войник от специалните части и да го влачат с джип из улиците на Басра, за предпочитане докато е още жив. На 200 метра пред себе си Джак виждаше американските си колеги да тичат към мястото за изтегляне. Отвъд тях изгряващото слънце очертаваше силуетите на два приближаващи спасителни хеликоптера. Шибани Делта, помисли си той. Мисиите с американци винаги бяха като хвърляне на зар. Морските пехотинци и рейнджерите бяха страхотни. На тях можеше да се разчита. Но не и на Делта. Типовете от Делта се интересуваха единствено от себе си. Изникнеше ли възможност да си припишат някакви заслуги, не я пропускаха. Но ако мисията отидеше по дяволите, зарязваха те да се оправяш сам и хвърляха вината върху теб. А този екип на Делта се водеше от най-големия и най-егоистичния задник от всички, тип с мъртвешки очи на име Кал Калис. Когато се оказа, че ракетната база се охранява от батальона републикански гвардейци, за който никой не бе подозирал, че е там, Калис и лайната му от Делта си бяха били към шика, зарязвайки разузнавача си, Джак, на произвола на съдбата. Мамка му, мамка му, мамка му. Джак се намираше на запад от Басра, в леко хълмиста осеяна с шубраци местност на ръба на пустинята. От лявата му страна имаше изоставено иракско летище, покрито от трупани с десетилетия пясък и ръжда. Джак тичаше с всички сили след отряда на Делта. Имаше някакъв шанс да ги настигне преди хеликоптерите да отлетят. По край главата му профучаха куршуми на преследвачите и той се метна на земята, като за награда устата му се напълни с пясък. Когато вдигна глава, чу трясъка на роторите, вече съвсем близко.
Първият хеликоптер се приземи и Калис и буклуците му се качиха. Вторият остана във въздуха, за да ги прикрива. Джак знаеше, че е малко вероятно да стигне на време, но въпреки това се изправи и се втурна. Точно когато ниско над главата му профуча реактивен снаряд, изстрелян някъде от пустинята зад него, и се забива в втория хеликоптер. Експлозия. Дим. Хеликоптерът се завъртява въздуха с писък на двигатели, оставяйки пред смъртна дира от черен пушек, и се разби в края на пистата на изоставеното летище, само на 50 метра от Джак. Джак погледна към другата машина и погледът му се срещна с този на Кал Калис, който стоеше при страничната му врата. Калис просто се обърна и нареди на пилота да излита. Вратата се затвори и спасителният хеликоптер се издигна във въздуха и се отдалечи към яркото слънце. Шибани Делта. Не след дълго на хоризонта зад него се появиха преследвачите му, 300 вбесени вражески войници. Джак се втурна към разбилия се хеликоптер. Той представляваше горяща купчина с мачкан метал. Първият пилот беше мъртъв, пронизан на остър ръб на счупената рамка на предното стъкло. Единственият друг член на екипажа стенеше. Вторият пилот. Кървеше лошо, но беше жив. Джак го награби, метна го на рамо като пожарникар и се замъкна на единственото място, на което можеше да отиде, хангарите на изоставеното иракско летище. Сумтеше, докато тичаше. Вторият пилот беше едър тип адски тежък. Джак изрита вратата на хангара, надникна вътре и замръзна от изненада. Освен обичайните плахове, хлебарки и паяци там имаше и нещо друго. Самолет. Голям самолет. Блестящо бял чисто нов Боинг 747, сякаш току-що излязъл от завода, с надпис Ислямска република Ирак на фюзелажа. Прекрасна машина, която изобщо не изглеждаше на мястото си в пущинаците около Басра. Е, това не го бях очаквал, каза на глас Джак. Оказа се, че летището било много секретно място, известно само на шепа хора от вътрешния кръг на Саддам Хюсейн. И Боингът също бил много секретен, един от личните самолети за бягство на Саддам. Сега аз ще избягам с него, помисли си Джак. Разположеният тук екипаж, подобно на повечето членове на иракската армия, явно беше избягал, когато американските танкове бяха влезли в Басра. Докато се качваше по стълбите и пъшкаше под тежестта на втория пилот на хеликоптера, мъжът дойде в съзнание. Какво? Къде съм? Акцентът не можеше да се сбърка. Нова Зеландия. Джак остави пилота при вратата на самолета. Мъжът имаше гигантска брада, кръгло лице и големи добри очи. Улучиха ви, докато прикривахте изроди от Делта, които след това ви зарязаха, каза Джак. А какво стана с? Не успя. Съжалявам. Можеш ли да управляваш 747? Има ли криле, мога да го управлявам, твърдо отвърна едрият пилот. Минути по-късно, когато 300-те републикански гвардейци нахлуха в хангара, стреляйки с автоматите си, гигантският самолет излезе от него, минавайки право през паянтовите врати. Понесе се вздрача, набра скорост и се отдели от земята. Пилотът се обърна към Джак. Хей, благодаря за спасяването. Особено като се има предвид, че аз трябваше да спасявам теб. За нищо, отвърна Джак. Как се казваш? Ерни. Ерни Шефърд. Но повечето ме наричат Sky Monster. Джак Уест. Ловеца. Приятно ми е да се запознаем, брато. Сладък самолет, между другото. Определено беше такъв. Имаше си офиси, заседателни зали, свръхмодерен комуникационен център и дори пищна спалня в задната част, с собствена баня и туалетна чиния от злато. Джак и Sky Monster щяха да останат приятели през следващите 25 години. Джак щеше да се натъкне отново и на Кал Калис по време на търсенето на седемте чудеса на древния свят. Последната им среща щеше да бъде кървава ръкопашна схватка на една платформа на върха на голямата пирамида по време на почти катастрофалното завъртане на Тартар. Джак щеше да убие Калис, като го хвърли от върха на пирамидата право върху перките на хеликоптер, който кръжеше под тях. Общо взето, подобаващ край за градината. Четиристранният лабиринт. 29 декември 03, 30, 96 минути до Омега. След цял ден опъващо нервите пътуване през въртящия се лабиринт екипът на Джак най-сетне видя края му.
Докато си проправяха път през свръхдългата плетеница, се бяха придвижвали в едно темпо с противниците си, Растор и малката му група и Сфинкса и кардинал Мендоса. Групата на Растор запазваше преднината си и през цялото време оставаше на стотина метра пред екипа на Джак. С Сфинкса беше различно, Джак постепенно го настигаше и когато краят на лабиринта се появи, той се беше изравнил с Сфинкса, макар да се намираха насрещу положните стени. От мястото си на дясната стена Джак се загледа към края на гигантския лабиринт. Отначало краят представляваше само неясно тъмно петно, но когато го приближи, Джак видя, че лабиринтът свършва с висок подобен на пирамида хълм от стъпала, които се изкачваха по стръмна каменна стена. На върха на хълма се издигаше арка, точно в средата на стената. Единственият изход. Джак забеляза и нещо много важно, докато лабиринтът се въртеше, крайната му част си оставаше на едно място. Най-сетне твърда земя, прошепна той. И в следващия миг видя как три фигури изскачат от последните канали на откритото пространство пред стъпалата и започват да се изкачват по тях. Растор! Възкликна Зои. По дяволите, успя да излезе от лабиринта. Джак изруга. Екипът му, който се намираше високо на дясната стена, имаше да преодолява още цели 100 метра лабиринт. И трябваше да стигнат до края му, докато са долу. Трябва да ускорим темпото, подкани той хората си. Погледна през лабиринта и видя, че Сфинкса и Мендоса си проправят път по отсрещната стена, наравно с него. Лили, на къде ще се завърти лабиринтът този път? Надясно, извика Лили зад него. По часовниковата стрелка. Това е добре за нас и лошо за Сфинкса, извика Джак. Неговата стена ще стане таван, така че ще му се наложи да изчака в бункер, а нашата ще стане под. Ще можем да останем в този канал и да продължим напред. Ще бъдем пред него и непосредствено зад Растор. Продължиха колкото се може по-бързо напред по канала. Намираха се на 20 метра от следващия бункер, когато гигантският лабиринт изстена силно, както правеше всеки път преди да се завърти. Движение, всички! По-бързо! Извика Джак. Втурнаха се през глава по отвесен канал на тяхната стена точно когато лабиринтът започна колосалното си въртене, но точно тогава огромна вълна, която никой не беше забелязал, се надигна от равната част на лабиринта, премина през стените на каналите, сякаш търсеше да удави някого, и се стовари между тях с такава сила, че Джак полетя надолу по канала, докато Зои, Лили и Алби бяха запратени назад, в противоположната на края посока. Джак се претърколи и вдигна глава. Водата го беше завлякла до края на последния канал на въртящия се лабиринт и изведнъж той се беше озовал извън адската плетеница, в подножието на пирамидалния хълм от стъпала, който се издигаше към изхода. Но отново беше сам, без екипа си. Видя как Растор стига до върха на хълма и тича към арката там. Не мога да позволя на Растор да стигне пръв до втория трон, помисли си Джак. Той ще го унищожи. Обърна се да погледне останалите и извика. Зои, добре ли сте? Всички сме добре. Но ще ни трябва минута-две да се справим с последните няколко завоя, извика в отговор Зои. Растор се измъква. Трябва да вървя след него. Тръгвай. Ще те настигнем. Джак си пое дълбоко дъх. И отново запъхтяното море се втурна нагоре по стъпалата, твърдо решен да се добере до побъркания генерал. Когато Джак стигна при арката на върха, Зои, Лили и Алби излязоха от лабиринта. Минахме, Джак. Извика му Зои. Идваме. Джак погледна арката. Висока и тъмна, тя зееше пред него. Сякаш се състоеше само от остри ъгли. Шипове стърчаха от нея като зловещи рога. Джак мина през нея. И се озова в къс тунел, от дъното на който струеше слаба светлина. Той предпазливо тръгна напред. И излезе в просторно пространство, много по-високо от въртящия се лабиринт. И за първи път, откакто бе влязъл във върховния лабиринт, дъхът му секна от разкрилата се пред него гледка. Мостът към кулата на страшния съд. 29 декември 04.00.66 минути до Омега. Джак се взираше в огромната, невероятна пещера. Късо стълбище водеше надолу към изключително висок и много изящен мост, дълъг може би половин километър. Мостът стигаше до гигантска подобна на черна стрела кула, която се издигаше в самия център на пещерата. Джак моментално забеляза,
че на върха на колата има нещо, някаква клетка, окачена на кабел, който се спускаше от кръгла дупка в тавана. Целта на този лабиринт изглеждаше ясна, минаваш по моста, изкатерваш колата и стигаш до клетката. Свръхдългият мост пред Джок се поддържаше от два стълба с размерите на сгради. Бяха високи поне по 120 метра и се издигаха от езеро от черна като мастило течност, покриваща дъното на пещерата, подобно на крепостен ров. Течността проблясваше мътно, подобно на живак или петрол. Джак беше абсолютно сигурен, че не му се иска да пада в нея. Там, където стълбовете стигаха високия мост, имаше древни, подобни на храмове постройки от сив камък, нещо като куполи, кацнали върху четири декоративни колони. Джак погледна през пещерата, за да прецени преднината на Растор. Видя го зад първия купол, генералът тък му стигаше до втория. Джак се втурна след него по тесния мост. Стигна до първия купол и спря. Вътре в него имаше нещо, което можеше да се опише като фонтан. Обелиск от сив камък, висок 9 стъпки, се издигаше в средата на плитък кръгъл басейн, дълбок 2 стъпки. От отвори в подобния на пирамида връх на обелиска бликаше вода и падаше в басейна. Джак заобиколи фонтана и стигна до втората част на моста. Където спря. Растор стоеше в другия край на тази част и гледаше към него. Вече не тичаше, не бягаше. Просто стоеше пред втория купол, разкрачил крака, препречващ пътя. Капитан Уест. Прогърмя дълбокият му глас. Време е да изгладим различията си. Джак преглътна. Трябва да те спра, Растор. Знам. Това е в природата ти. Както в моята природа е да унищожа всичко, което съществува. Джак пристъпи от първия купол на моста, без да откъсва поглед от Растор. Беше забравил колко едър е генералът. Беше огромен, поне с 30 см по-висок от Джак. Знаеш ли защо четирите царства се страхуваха от мен, капитане? Отново извика Растор. Джак не отговори. Защото мога с радост да убия всеки без никакво колебание. Мъже, жени, деца, няма значение. И мога да го правя поради една проста причина. Харесва ми, доставя ми удоволствие. Писъците на агонията не ме трогват. Тъкмо обратното, наслаждавам им се. Значи се стигна и до това, помисли си Джак. До двубой между Растор и него. И тогава Джак зърна облечен в сиво командос, спотайващ се зад Растор, наполовина скрит от туловището на генерала. Мъжът подскачаше на място като боксьор, който загрява преди битка. Освен това се страхуваха от мен, защото бях по-умен от тях, по-добър в стратегията и тактиката, каза Растор. И накрая, защото спечелвам верността на войниците си. Хората, които дойдоха с мен в лабиринта, са сръбски командоси, които са ми тотално верни. Те ще направят всичко, което поискам от тях. Подобна комбинация се оказа прекалено плашеща за четирите царства и затова ме плениха и ме затвориха в специална килия в Ереб. Докато Растор говореше всичко това, Зои, Лили и Алби излязоха от арката и видяха сцената, разиграваща се далече под тях. Растор отново се ухили на Джак. По-рано ти бях оставил изненада, онзи вандал с специалната доставка, залепена за гърба. Приеми това като още един подарък, само че по-голям. Джак така и не видя откъде му дойде. Докато Растор беше говорил, втори облечен в сиво командос, който се беше крил върху купола, се беше промъкнал зад Джак. Командосът скочи върху гърба му, изби пожарникарската каска от главата му и го събори на земята. Каската на Джак се търкулна по моста, а Джак падна тежко по корем. Но моментално се претърколи с лице към противника си, който тъкмо замахваше към него с боен нож. Джак сграбчи китката му и докато задържаше ножа, чу Растор да вика, «Тичай, верни ми войнико! Довърши го! Имай вяра, че всичко живо в Вселената скоро, много скоро ще се присъедини към теб в отвъдното!» От неудобната си позиция на земята Джак се извърна към Растор и видя как вторият сръбски командос, онзи, който беше загрявал с подскоци зад генерала, се втурва с всички сили по моста. Мъжът тичаше и крещеше като обезумял фанатик. Не беше въоръжен, но Джак преглътна от ужас, когато видя какво е закрепено за гърдите на безумеца. Грозд от 12 червени сфери. Прикрепени стиксо към гърдите на командоса. Към тялото на вандала от по-рано имаше закрепена само една сфера, а експлозията й беше огромна. Този тип носеше 12. Очите на Джак едва не изхвъркнаха от орбитите.
Този човек беше берсерк, камикадзе, фанатичен атентатор самоубиец, който тичаше към Джак, готов да унищожи себе си, Джак и другия командос. Зои, Лили и Алби гледаха с ужас. Бяха видели как Джак излиза от другата страна на купола и говори с Растор. После видяха как първият командос изненада Джак и как двамата паднаха, като изчезнаха от погледите им. И после видяха как вторият командос се втурна по високия мост, крещеше като обезумял и носеше нещо на гърдите си. Не бяха в състояние да направят нищо. Намираха се на 200 метра от сцената, твърде далеч, за да се притекат на помощ, и можеха само да гледат с ужас как вторият облечен в сиво командос стига при купола. Вторият сръбски командос стигна с спринт до купола и с безумни очи и ликуващ крясък извади нож и започна да ръга безогледно закрепените за гърдите сфери. Резултатът беше моментален. Три от червените сфери се взривиха и експлозиите им задействаха всички останали. Създавайки невъобразимо огнено кълбо, 12 пъти по-силно от предишното, което изригна от купола, като разпарчето са четирите му колонии на пука за сводения покрив. Взривът унищожи напълно купола и всичко в него, включително Джак. Ченето на Зои увисна. Очите на Лили се напълниха със сълзи. Албяхна. Нямаше начин някой да оцелее при такъв взрив. Всеки от плът и кръв би бил стопен на мига, разкъсан на парчета, изпарен. Тримата се взираха с ужас в разрушения купол. Сред руините му танцуваха пламъци. Пушекът се издигаше над него. Горяща алена течност се стичаше по стълба под моста. И когато ехото на експлозията заглъхна в огромното пространство, чуха нов звук. Кикота на Растор. По-нататък всичко се случи за миг. Растор се обърна и се затича към високата кула в центъра. Лили се втурна по първия мост към унищожения купол. Зои и Алби се завтекоха след нея. И когато стигнаха до купола, ясно видяха мащабите на пораженията. Постройката беше напълно разрушена от взрива. Колоните й бяха станали на парчета, от което покривът беше паднал върху някакъв церемониален обелиск, който се беше намирал в средата. Срутването беше разцепило покрива на две и беше смазало обелиска. Навсякъде имаше кръв. Парчета човешка плът покриваха останките. Нямаше начин да се определи дали са на Джак, на командосите, или и на тримата. Хлипаща и задъхана, Лили падна на колене и започна да рови в купчината, като разхвърляше парчета от купола, мъчейки се да открие баща си. Но от Джак нямаше и следа. Абсолютно никаква. Единственото останало от него беше пожарникарската му каска, която лежеше малко по-нататък на втория мост. С омазани в кръв и прах пръсти Лили отчаяно продължаваше да рови в купчината камъни. Стоящият до нея Алби ясно виждаше истината на ситуацията. Тя беше повече от безнадеждна. Бледото шокирано лице на Зои показваше, че и тя разбира положението. Алби леко докосна рамото на Лили. Лили, спри. Няма смисъл. Той си. Отиде. На колене, сред почернелите и все още горящи руини, на последното място, където беше видяла любимия си баща жив, Лили отпусна глава и се разрида неудържимо. Алби можеше само да я прегърне. Зои се взираше в сцената, изгубила дар слово. И тогава започна стрелбата. Градушка от куршуми се изсипа върху камънаците навсякъде около тях. Зои се обърна и видя източника на стрелбата. Тя идваше зад тях, от Сфинкса и Мендоса. Двамата стояха при входната арка, на 200 метра от тях, и стреляха с автомати. Зои сграбчи Лили и я вдигна на крака. Трябва да продължим мисията. Дори ако се наложи да го направим без Джак. Мърдай! Следвана от Алби, Зои помъкна безутешната Лили по следващия мост. Вече нямаха оръжия, така че единственото, което им оставаше, беше да бягат. Стигнаха подножието на черната кула в средата на високата пещера, точно когато Сфинкса и Мендоса стигнаха до високия мост. Сфинкса и Мендоса изтичаха през димящите останки на първия купол, без да обръщат внимание на кръвта и парчетата месо и вътрешности по тях. Внезапно Сфинкса спря. Наведе се. И вдигна нещо от земята. Пожарникарската каска на Джак, покрита с кръв. Малко течен огън беше попаднал върху левия и ръб и дори сега здравото черно фибростъкло съскаше и се топеше, като образуваше мехурчета. Кутийката на дясната страна до фенерчето се беше отворила и Сфинкса видя бележка, която стърчеше от нея. Обзет от любопитство, той я отвори.
скъпи всички. Е, явно това е. Отидох си. Господи, толкова много неща се случиха през последните 20 години. Не знам откъде да започна. О, капитан Уест, рече Сфинкса. Имаше кураж, признавам ти го. Но беше слаб. Слаб и сантиментален. Мотивиран от всички възможни погрешни причини. И виж докъде стигна. Изсумтя и повтори. И виж докъде стигна. После хвърли каската и забърза напред към края на моста. Зои ги видя да приближават от основата на черната кула. Бързо, насам, каза тя и поведе Алби и Лили зад кулата, отдалечавайки се от изключително стръмното стълбище, изсечено в фасадата й. Не можем да им избягаме, така че се налага да се скрием. Прилепени към каменната стена на древната кула, те тръгнаха по край нея и изчезнаха от поглед точно когато Сфинкса и Мендоса изскочиха от последния купол, вдигнали автоматите си. Двамата минаха по край тях, без да ги забележат, и започнаха да се катерят по стръмното стълбище на кулата към върха й, погълнати от надпреварата с Растор. Когато реши, че всичко е чисто, Зои се промъкна от задната част на кулата. Лили и Алби излязоха след нея. И сега какво правим? Попита Алби. Лили само се взираше в празното пространство. Умът на Зои беше пълна каша. Буквално се мъчеше да не се разпадне. Сви устни и се опита да се овладее. Трябва да продължим без него, каза тя. Не бива да се отказваме. Точно това би поискал Джак от нас. Хайде! Докато дишаме, все още имаме шанс. И те се закатериха по изключително стръмните стъпала на черната кула. Стъпалата всъщност бяха толкова стръмни, че все едно се катереха по хлъзгава отвесна стълба. Най-сетне стигнаха до върха, където откриха храм с открити страни, направен от дозина яки трилити 6, подредени в кръг, без покрив. Отгоре видяха отново златната клетка, която се спускаше на веригата си от кръгла дупка в тавана на пещерата, високо над тях, връщаща се от онова, което се намираше там горе. Алби се взираше с благоговение в трилитите. Също като Стоунхендж. Или по-скоро Стоунхендж е като това нещо. Зои гледаше нагоре към връщащата се златна клетка. Сфинкса и Мендоса явно току-що са се качили. Не, само господарят Сфинкс се качи, обади се глас зад нея. Аз трябваше да остана. Зои се извъртя, Лили и Алби също. И видяха един мъж да излиза иззад един от огромните камъни, стиснал в ръце автомат Штайер. Кардинал Рикардо Мендоса. Какво стана? Да не би шефът ти да те е зарязал? Презрително попита Зои. Мендоса изсумтя. Наистина не знаете нищо за това място, нали? Той посочи нагоре. Господарят ми има усещане за история, а онова там горе е най-същественото изпитание в този лабиринт. Защото в онази клетка човек се изправя пред върховния съдия и открива дали е наистина достоен. Той свали предпазителя на автомата. Точно когато златната клетка се спусна съвсем и седва доловимо, но тежко бум докосна центъра на каменния кръг. Красотата й караше дъха да секне. Изработена изцяло от злато, клетката беше висока 6 метра и имаше златен пирамидален покрив, 4 златни стълба и дебел златен пот. Висеше на изключително дебела златна верига, която продължаваше 60 метра нагоре, преди да изчезне в дупката в тавана. Пристигането на поразителната златна клетка накара Мендоса да млъкне за момент. После той продължи. Но не е нужно да се тормозите с подобни въпроси, защото няма да доживеете да. Знаеш ли, обади се друг глас, прекъсвайки Мендоса, наистина ми дойде до гуша да ви слушам речите, задници такива. Мендоса рязко се извъртя. Зои, Лили и Алби също. И очите им се разшириха от шок, когато видяха кой стои на ръба на кулата, в горния край на стръмното стълбище. Джак Уест, младши. С каската на главата си, върнал се от мъртвите. Мендоса вдигна автомата си, но Джак вече се движеше. Той скочи напред, сграбчи автомата за цевта и дръпна рязко, от което кардиналът изгуби равновесие, залитна и падна на пода на златната клетка. С бързината на камшик Джак го фрасна с приклада на автомата и го просна в безсъзнание. Кардиналът остана да лежи в клетката, окървавен и неподвижен. Алби стоеше като треснат, изгубил дар слово. А Зои и Лили се втурнаха към Джак и го прегърнаха. Джак се отпусна в обятията им, още задъхан от катеренето по стръмното стълбище.
Каската му беше истинска развалина, полустопена от едната страна, с засъхнало фибростъкло по предпазителя на тила и цялата в кръв. Но въпреки това Джак беше добре. Все още жив. И се беше върнал. Недалеч от унищожения купол. Минути по-рано. Сфинкса изсумтява, захвърля каската на Джак и двамата с Мендоса продължават забързано към високата черна кула. Подобно на Зои, Лили и Алби, те не обръщат внимание на широкия кръгъл каменен подиум с разбития обелиск на него. И го подминават, решили, че обелискът е просто безименно светилище, разбито от падналия купол след унищожителната експлозия на червените сфери. Не знаят, че до неотдавна подиумът е представлявал плитък басейн, пълен с вода. И така Сфинкса и Мендоса не чуват приглушеното туп, идващо от вътрешността на подиума под обелиска. Туп. Туп. Не виждате два доловимите, но ясни вибрации от него. Докато вторият обезумял командо стичаше към Джак в самоубийствения си берсерк камикадзе спринт, Джак беше отблъснал първия от себе си, удряйки главата му в една от колоните на купола, след което бе направил нещо абсолютно неочаквано. Нещо смахнато дори според неговите стандарти. Беше се втурнал обратно под купола и, скрит от обелиска, се бе хвърлил в плиткия басейн. После беше легнал по гръб, държащ в готовност магнитната си кука. А след това бе счупил пясъчния часовник с сивия прах, който беше взел от мъртвия монах на Омега, и го беше изсипал във водата. И беше затаил дъх. Когато командосът Берсерк стигна до купола, водата в басейна под обелиска стана сива, после черна и след това спукът се втвърди напълно. И командосът се появи с безумните си викове, започна да ръга експлозивните сфери на гърдите си. И се взриви на парчета. Кръвта пръсна във всички посоки. Неговата и на замаяния първи командос, който също беше разкъсан на парчета от експлозията. Колоните станаха на прах и напуканият купол рухна върху обелиска и фонтана, който вече се беше превърнал в плътен сив подиум. И Джак Уест младши остана с затаен дъх в тази прилепваща по тялото му каменна гробница, която успешно го беше защитила от ужасния взрив. Звезда, звезда, звезда. В този момент Джак на практика беше погребан жив. Вътре във вече в твърдения сив камък беше съвсем тъмно и ужасяващо клаустрофобично. Плътната скала го обгръщаше от всички страни. Единственото, което Джак можеше да чуе, беше собственото му плитко дишане. Не разполагаше с много време, скоро щеше да се задуши, особено ако продължаваше да пъхти толкова силно. Но все пак разполагаше с едно нещо. С магнитната си кука, насочена нагоре. И я изстреля. Туп. Куката се стовари върху сивата плоча над него, измина само няколко сантиметра и дори не излезе изцяло от изстрелващия си механизъм, но въпреки това успя да направи няколко малки пукнатини. Джак я прибра, като натисна копчето за навиване, след което я изстреля отново. Туп. Пукнатините станаха по-големи. Туп. Още по-големи. И на четвъртия силен удар магнитната кука проби. И Джак надникна през процепа в каменната плоча. След още няколко силни удара и малко промъкване Джак се измъкна и имаше късмет, че обелискът не се беше разпаднал напълно и му беше оставил малко място да изпълзи изпод покрива и ето че стоеше жив под падналия купол. Излезе от развалините и се затича към черната кула. Изпря за момент, разбира се, за да си вземе каската. Зои и Лили пуснаха Джак от прегръдката си и всички погледнаха златната клетка в средата на каменния кръг. Тя беше наистина великолепно изделие и беше очевидно, че не е изработено от човешки същества. Яката и верига продължаваше нагоре до тъмната кръгла дупка в тавана на пещерата. Когато са създавали прекрасни неща, древните култури са го правили поради някаква причина, каза Зои. Това нещо е важно. Церемониално. Съгласен, рече Джак. Тази клетка е била построена с почит. Но с каква цел? Алби погледна яката златна верига на клетката и отбеляза. Струва ми се, че тя е единственият начин да се излезе от тази част на лабиринта. А ти какво мислиш, Лили? Попита Джак. До този момент Лили не беше казала нищо, а оглеждаше четирите златни колони и пода на клетката. Джак я гледаше как отстъпва назад, за да огледа по-добре пода. И докато тя го правеше, Джак видя какво гледа. Центърът на пода беше зает от голямо, но много прецизно изображение. Окото на Хор, промълви Лили. Окото на провидението. Или.
Всевиждащото око, довърши Джак. Да, потвърди Лили. Джак се намръщи. И какво означава то тук, дечко? Лили беше едва ли не като хипнотизирана, докато се взираше в огромната гравюра върху златния пот. После погледна Джак и останалите. Този знак се е появявал многократно в историята. Египтяните го поставяли върху върховете на пирамидите. Масоните също са го използвали. Съединените щати го имат върху банкнотата си от $1. Но където и да се появява, той винаги е имал едно значение, че ни гледат, че сме наблюдавани и преценявани от някаква висша сила. Погледна сериозно всеки член на групата поред и продължи. Целият лабиринт представляваше серия от премеждия, преценки, изпитания на достоинството. До сега всяка част от него изпитваше нещо в нас. Смелостта ни прекара през първия лабиринт. Знанието ни доведе до безкрайния тунел и през него. Смирението ни позволи да минем по край златните статуи. И издръжливостта ни преведе през въртящия се лабиринт. Тази клетка обаче е различно изпитание. Изпитание, което не може да се преодолее с кураж или решимост, с мъдрост и дори с действия. С какво тогава? Попита Джак. Това е върховното изпитание на достоинството, каза Лили. Изпитание на най-съкровените ни намерения. И как действа? Попита Алби. Просто, отвърна Лили. Влизаш в клетката и се издигаш в онази дупка в тавана. И там биваш съден. Дълго време всички мълчаха. Джак погледна неуверено нагоре към веригата, стигаща до високия таван. Върховният съд. Така де, какво друго бихме могли да очакваме? Той си погледна часовника. 4:31. 35 минути до Омега. Сви устни. Няма как да знаем какво има горе, така че ще го направим един по един, в случай че нещо тръгне не както трябва. Не можем да си позволим да изгубим всички ни едновременно. Преглътна. И този път аз определено отивам пръв. Зои, Лили и Алби се дръпнаха назад, докато Джак влизаше в златната клетка с автомата на Мендоса в ръка. Кардиналът все така лежеше на една страна в нея и стенеше, почти в безсъзнание. Джак не беше сигурен как се работи с клетката, но след годините опит с древни тунели и капани имаше най-обща представа. Стъпи в изображението на всевиждащото око в центъра. И клетката започна да се издига. На фона на огромната пещера изглеждаше нищожно малка, докато се издигаше на веригата си от върха на черната кула нагоре към дупката в тавана. И после златната клетка влезе в отвора, отнасяйки със себе си Джак Уест, младши. Пето изпитание на достоинството – колосът. Ако животът на Земята е бил засят изкуствено, можем да се запитаме дали онези, които са го засели, проверяват резултата. И ако го правят, фактът, че нямаме вести от тях, може да означава, че са разочаровани. Списание Scientific American, 2019, залата на съда, 29 декември 04, 32, 34 минути до Омега, Джак се издигна в едно наистина великолепно място. Малка, тясна, но невероятно висока пещера. И едната и стена се доминираше от огромна, ама наистина огромна, статуя на златен. Господи, помисли си Джак. Висока е колкото 40 етажна сграда. Клетката продължаваше да се издига, нищожно малка на фона на гигантската статуя. Издигна се над могъщите златни крака. Статуята беше същински колос, в буквалния смисъл на думата. Джак се усети, че си мисли за родоския колос, едно от седемте чудеса на древния свят и първото, на което се беше натъкнал. Спомни си как беше открил гигантската му глава в една заредена с капани пещера в Судан. Запита се дали родоският колос не е бил построен в чест на тази статуя, какъвто беше случаят с много други древни предмети, чиято причина за съществуване беше забравена през вековете. Само че този колос беше многократно по-голям от родоския. Клетката на Джак продължаваше да се издига, бавно и зловещо. Мина по край огромния златен кръст, гърдите и врата на статуята, изравни се с блестящата глава на колоса. И спря. Звезда, звезда, звезда. Нямаше никакъв звук. Джак Уест, младши, стоеше пред гигантската златна глава, стиснал автомата, миниатюрен в сравнение с колосалната статуя. Главата без очи и с страховит птичи клюн сигурно беше висока колкото 4-етажна сграда. Като си даваше сметка какво се бе случило с другите, които бяха поглеждали златен, Джак оставаше с сведена глава.
Никога не се беше чувствал толкова малък. Изведнъж през главата му премина пронизващо усещане и той се олюля и изпусна оръжието. Не можеше да каже дали беше някаква звукова вълна с изключително висока честота или електричество. Трепна от болка и си запуши ушите. Лежащият в краката му кардинал Мендоса явно беше изпитал същото, защото изведнъж се събуди с вик и запуши ушите си с длани. Джак чу някакъв засилващ се звук, внезапно последва ослепителен проблясък и той стисна клепачи, докато звукът достигаше до кресчендо. Тишина. Пълна тишина. Нямаше никакви звукови вълни, електрически удари или засилващ се звук. Просто. Нищо. Джак отвори очи и откри, че се намира другаде. Стоеше пред гигантската златна статуя във висящата си златна клетка, все така свел поглед, но сега се намираше в някаква безгранична пустота, обгърнат от безкраен мрак. И не можеше да помръдне. Просто стоеше неподвижно като изтукан. Мускулите му не реагираха, цялото му тяло беше замръзнало, очите му бяха вперени в гърлото на златния колос, чието лице без очи се извисяваше над него. И тогава в съзнанието му проникна глас, невъзможно заповеднически и силен. Кой идва тук, за да се изправи срещу Омега? Джак инстинктивно се опита да отвърне, но когато го направи, отговорът му беше без глас. Името ми е Джак Уест, младши, предаде той. Дори на това странно място, в този алтернативен свят, той пак се възхити на чудото. Това беше общуване между умове, между неговия крехък човешки мозък до съзнанието на това безкрайно древно създание, затворено в златния колос пред него. Отговорът беше колкото суров, толкова и мигновен. Недостойният не може да мине от тук. Ти не си достоен. И трябва да умреш сега. Зад Джак се разнесе писък, изпълнен с неописуема болка. Той се обърна и видя кардинал Мендоса, който също беше тук, в тази безкрайна черна пустота, все така на колене, както Джак го беше видял в реалния свят, да се държи за главата и да вие в чиста агония. В следващия момент очите на Мендоса се пръснаха, от ушите му изригна кръв и кардиналът се строполи, по-мъртъв и от мъртвите. Джак изгуби дар слово. Беше си помислил, че той е пътник. Но златният колос не се беше обърнал към него, а към Мендоса. Недостойният не може да мине от тук. Той не беше достоен. Вдигни очи. На това място можеш да ме гледаш. Джак вдигна предпазливо очи и погледна право в лицето на гигантския златен колос. После попита, осмели се да попита. По какъв начин беше недостоен? Намеренията му бяха нечисти. Животът му беше изпълнен с измами и даване на лъжливи надежди на другите. Той се опита да скрие мислите си. Моето намерение нечисто ли е? Твоето намерение е чисто. Достоен ли съм? Достоен си. Защо? В отговор в ума на Джак внезапно се завихриха образи. Видя себе си във вулкана в Уганда в деня на раждането на Лили, видя се как пъха истинската си лява ръка през водопад от лава, така че той, Лили и магиосника да могат да се измъкнат. После се озова на върха на голямата пирамида в Гиза, където се сражаваше с маршал Джуда и постави буркан червена прах под златния пирамидион. Преди лъчът от слънцето да улучи пирамидата. Видя се в шестия връх на машината в подобната на стадион пещера под остров Пасха с Лили, когато се биеше с баща си вълка за последния стълб. После на финалния етап на големите игри, изправен срещу човек, облечен като Цербер. После плуваше пред потопения град Атлас към неговото хранилище. После беше на колене в скалата на Гибралтар и ридаеше, защото си беше помислил, че е изгубил Лили. Ти притежаваше огромна власт, но не я използва. Защо? Не искам власт, отвърна Джак. А какво искаш? Искам хората просто да могат да живеят живота си. Отговорът на Джак дойде напълно естествено, с открита честност. И му хрумна, че всъщност няма право на избор. Колосът, каквото и да представляваше той, можеше да вижда вътре в него, през него, да достигне до сърцето му, до самата същност на характера му, на мислите му, на вярванията му. Това наистина беше съвсем различно изпитание. Върховното изпитание. Тук нямаше къде да се скаташ, да скриеш мислите си, желанията си, намеренията си. И изведнъж си спомни отказ от текста върху черепа на Имхотеп. Но няма измъкване от върховния избор. Пред лицето на Омега не можеш да скриеш истинските си желания. Джак се зачуди дали може да мине през подобно изпитание. Освен това се запита колко дълго продължава всичко това в реалния свят.
Можеше да е секунди, минути или по-лошо, много повече време, а той нямаше откъде да знае. А времето му да спаси Вселената изтичаше. Ама че шибано преживяване. Освен това откри, че се пита как Колосът говори с него на английски. И той му отговори. Тук наистина нямаше къде да скриеш себе си или мислите си. Аз просто общувам с теб. Ти си онзи, който превежда посланията ми в формата на език и думи. Джак започваше да се окопитва пред това странно създание. По някакъв начин успя да отправи въпрос към Колоса. Преди мен тук дойдоха други двама. Чисти ли бяха те, или не? Техните намерения не бяха като твоите, но бяха чисти. Намерението на първия беше да сложи край на всичко. Растор, помисли си Джак. Намерението на втория беше да властва. Сфинкса. Как тези намерения могат да бъдат чисти? Попита Джак. Аз не съдя според критерии за добро и зло, а само според чистота. Техните намерения бяха толкова чисти, колкото и твоите. Какво си ти? И какво означава всичко това, завъртането на Тартар, машината, големите игри, този лабиринт? Аз съм съзнанието на онези, които създадоха Вселената и посяха сложен живот на тази планета с камъка на живота преди 500 милиона години. Във Вселената има 7 планети, които засяхме и наблюдаваме. 7-те разумни свята. Вашата планета е една от тях. Вселената може да продължи да съществува само ако животът съществува, расте, развива се, ако разбира собствената си стойност. Всяко от предизвикателствата, пред които се изправяхте, беше начин да ни кажете, че вашият вид се е развил достатъчно, за да гарантира продължаването на вашето съществуване. Всички други избрани планети изпълниха успешно изискванията на Омега. Само вашата не го направи. Пратихме ви всичко, което ви трябваше, словото на Тот и оракулите, които могат да го четат, 6-те стълба на машината, изпълнени с познание, което можеше да помогне на вида ви да се развива експоненциално. Вие само трябваше да пазите тази мъдрост и да я използвате, когато е необходимо. Но с времето вие, потънали в разпри и дребни междуособици, изпълнени с жажда да властвате над другите, изгубихте много от тях и запазихте само фрагменти от цялата мъдрост. Сега Омега ви застига и с нея идва разплатата. Защо е било всичко това? Това беше тест. Изпитание на достоинството. Вашите намерения са чисти и за това сте достойни. Можете да продължите. Внезапно пред Джак блесна бяла светлина, той стисна клепачи. Примигна и се озова обратно в реалния свят, в високата пещера, в клетката пред Златния колос, с тази разлика, че клетката отново се издигаше. Към друга дупка в тавана. На пода на клетката до Джак лежеше мъртвият кардинал Мендоса. Главата му бе противна каша с пръснати очи и окървавени уши. Джак поклати глава, докато вдигаше автомата. Лошо, Мендоса. Трябваше да си по-достоен. Клетката се издигна над безликия златен колос и изчезна през дупката в тавана, явно към последната част на върховния лабиринт, където можеха да влязат само онези с чисти намерения. След 30 секунди клетката стигна до малка каменна зала, която приличаше на древен параклис. Където Джак моментално беше посрещнат от автоматична стрелба. Последно изпитание на достоинството, тронът на дървото на смъртта. Християнството се основава на идеята за възкресението и прераждането. Но не на възкресението и прераждането на човек, а на самото битие. Дайан Фалун, сравнителен анализ на Евангелията. Тронът на дървото на смъртта. 29 декември 04, 47, 19 минути до Омега. Куршумите заваляха около Джак и той се метна на пода и инстинктивно се скри зад единственото нещо, което можеше да послужи като прикритие. Трупът на Мендоса. От единствения видим вход на параклиса дойде залп трасиращи куршуми, които се забиха в трупа с силен мляскащ звук. Свит зад тялото, Джак видя, че наистина се намира в древно подобно на параклис помещение. В задната стена на параклиса имаше проход, но той беше изцяло затворен с дебела плоча метал, който блестеше мътно. Джак се сети, че е виждал такъв метал и преди. Това е другият край на императорския път, помисли си той. Ако не беше затворен, тунелът, започващ от входната пещера, щеше да ни доведе до тук. На отсрещната стена на параклиса имаше правоъгълен отвор, който водеше навън, и беше единственият изход. За изненада на Джак, през него струеше слаба слънчева светлина.
За съжаление през отвора отново се изсипа зал пиджак, остана залегнал зад трупа на Мендоса, в който се забиваха куршуми. И тогава се случи. Златната клетка се разтресе. И започна да се спуска обратно в дупката, през която се беше качила в параклиса. И внезапно на Джак не му остана друг избор, освен да се махне от нея. Насред градушката от куршуми и искри той скочи на крака, като стреляше с автомата на Мендоса, докато излизаше от спускащата се златна клетка. Оръжието изстреля 4 куршума, преди пълнителят да свърши. Джак се метна зад някакъв ултар наблизо. И се блъсна в някой, който вече се беше скрил там в опит да избегне пороя куршуми. Сфинкса. И в най-развинтените си фантазии Джак не си беше представил, че ще се крие от куршуми заедно с най-смъртния си враг, Хардин Ланкастър 12 Римско, или Сфинкса. Жесток, но и проницателен, Сфинкса беше човекът, който бе превърнал живота на Джак в истински ад по време на изпитанията на тайните градове и железните планини. Той беше онзи, който бе принудил Джак да се справи с потъналия град Атлантида, докато държеше Лили в плен, и след това беше накарал Джак да си помисли, че Лили е била принесена в жертва при скалата на Гибралтар. Сфинкса беше обезглавявал монахини и бе оставил вандалите да пируват с труповете им. И в неутолимото си желание да създаде нов световен ред, в който ще властва като абсолютен тиран, беше използвал камбаните на сирените срещу света, приспивайки цели градове, много от които нямаше да събуди, а щеше да ги остави да умрат от глад, докато са в кома. Точно сега Сфинкса се беше свил зад малкия каменен ултар, от който рикошираха куршуми сред дъжд от искри. Той също държеше автомат, но явно патроните му бяха свършили. Това е той. Извика Сфинкса над гърмежите. Шибан маняк. Джак нямаше нужда от обяснения кой е проблемът. Това беше другият им съперник в тази смъртна надпревара, онзи, който беше стигнал пръв тук, преди Сфинкса и него, и който искаше никой да не успее да седне на трона и по този начин да предотврати Омега. Джак си погледна часовника. 4:48. 18 минути до Омега. Беше прекарал в залата с Колоса и в онази странна пустота само няколко минути. По време на едно кратко затишие на стрелбата Джак надникна над ултара и видя един мъж на 100 метра от тях, върху нещо като кула в средата на издигащ се нагоре мост, насочил автомат към параклиса и сипещ порой трасиращи куршуми. Класическа позиция за снайперист, идеална за възпиране на всеки, който се опита да излезе от параклиса, с пряка видимост към целта над тесния мост. Радвам се да те видя отново, капитане. Извика Сфинкса през стрелбата. Добре дошъл на края на всичко. Задник. Джак се огледа, като се мъчеше да прецени по-добре положението, в което се намираха. Зад входа видя огромно кръгло пространство, почти идентично с онова, на което се беше натъкнал по-рано, при трона на дървото на живота. Само че тук се намираше по-зловещият му двойник, тронът на дървото на смъртта. Великолепен замък с много върхове, кацнал върху огромна каменна основа и с висока кула стрела, започваща от най-горното му ниво, се издигаше в средата на изключително широкото кръгло пространство, което, подобно на първия мегастадион, беше обкръжено от стена от сив камък, висока към 250 метра. Но между двете неща имаше определени разлики. Докато предишният замък беше бял и сребрист, този беше черен и златен. Освен това беше построен в различен стил, беше по-суров, с по-остри ъгли и изглеждаше по-свирепо. Опитното око на Джак не пропусна да забележи, че замъкът има и един балкон с прозорец по-малко в сравнение с предишния. Той знаеше, че това е малката, но важна разлика между дървото на живота и дървото на смъртта, макар да бяха сходни, дървото на смъртта имаше един възел по-малко от дървото на живота. Друга съществена разлика беше, че широкото кръгло пространство около този замък нямаше лабиринт, нямаше плетеница от сгради, храмове и обелиски, образуващи цял град. А само един дълъг издигащ се мост от стъпала, който започваше от помещението, в което се намираше Джак, и стигаше до основата на замъка. Мостът с неговите изкачващи се каменни стъпала минаваше през висок пилон от сив камък, преди да стигне до така важния замък. И именно на този пилон се намираше храмът, при който беше заел позиция Растор с автомата си. Идеално място да даде последен отпор. Защото мястото беше перфектната теснина. Нито Джак, нито Сфинкса можеха да стигнат до замъка, без да минат по тесния мост и през храма.
на Растор му трябваше само да протака и да ги задържа до 5.06, само още 16 минути. Докато куршумите се сипеха върху ултара до него, Джако гледа пространството около замъка и под позицията на Растор. Далече под замъка, моста и пилона видя песъчлива жълта земя, която се надигаше и вълнуваше едва забележимо, сякаш беше повърхност на езеро, над което подухва лек ветрец. Беше виждал подобно нещо и преди. Подвижни пясъци. Не падай в това нещо, мрачно си помисли той. В момента обаче се случваше и още едно важно нещо. Високият куполообразен таван на пещерата се отваряше. Джак не беше видял това да се случва при другия трон и гледката определено беше поразителна. Огромният полусферичен таван над черния замък се разтваряше на 8 гигантски части, които се изтегляха във високата кръгла стена, обкръжаваща широкото пространство. Когато покривът се разтвори още, отвън надник на яркото небе преди изгрева, пурпурно-розово и осеяно с високи облаци. Под това небе тъмният ъгловат замък изглеждаше още по-зловещо. Ако Джак беше извън купола, в пустинята, гледката може би щеше да е още по-поразителна. Също като предишния купол, който се беше надигнал от морското дъно, този се беше издигнал от пясъците на пустинята. Разположен на около 16 км източно от входа на лабиринта, огромният сив купол се беше надигнал от пустинните пясъци подобно на някакъв подземен левиатан. Пясък и камъни се сипеха от него, докато куполът се появяваше от земята и се издигаше на колосална височина. Докато не се очерта над пустата равнина като гигантски стадион, невъобразимо огромен и великолепен. Е! Извика сфинкса на Джак, когато куполът се отвори изцяло към небето, а трасиращите куршуми на Растор продължаваха да се сипят около тях. Нямаме муниции и сме приковани тук. Имаш ли някакво хитроумно решение на това, капитане? Джак погледна от сфинкса към отворилия се купол, небето и Растор в снайперисткото му гнездо, след което отново се обърна към сфинкса. Погледна си часовника, 4.51. 15 минути. Не, извика той. Нямаше решение, а времето изтичаше. Нью-Йорк, САЩ, Йоланте и никой се носеха с рев през нощните каньони на Нью-Йорк с вертолета, преследвани от 2 штурмови хеликоптера, които се бяха появили над Сентрал Парк малко след като Йоланте бе грабнала синята камбана, скрита в събореният обелиск. Никой водеше техния Jet Ranger с безумна скорост през пустеещите улици на града. До него Йоланте държеше здраво синята камбана, уникалната и безценна камбана на сирените, която можеше да събуди милиони от съня им, и поглеждаше нервно назад към преследвачите им. Въпросните преследвачи, Хлоя Карнарван и хората и в двата военни хеликоптера, летяха бързо и ниско и ги обстрелваха с картечниците си. Никой поведе хеликоптера по 42-а улица и тъкмо стигна Таймс Скуер, когато два огромни цифрови билборда избухнаха в безброй искри, разкъсани от куршумите на първия преследвач. С бумтящи ротори Никой рязко зави наляво, профуча ниско над площада и продължи по Бродвей. Не мога да се отърва от тях. Извика той. Който държи камбаната, държи в ръцете си съдбата на цели населения. Извика Йоланте в отговор. Не можем да позволим да попадне у Хлоя. Трябва да измислим някакъв начин да се измъкнем от това положение. Планински комплекс Рейвън Рок, обект Blue Ridge Summit, Пенсилвания, Air France 737 експлодира на пистата. Командосите на Делта, които пазеха Мечо Пух и Стреч, и рицарят на Златната Осмица, който бе начало на легиона бронзови зад тях, бяха хванати напълно неподготвени от внезапния взрив. Мечо Пух и Стреч обаче бяха готови. Също като сестра Линда и доктор Трейси Смит. Това беше дръзкият им план. Всички те извадиха оръжията си и откриха огън, пращайки по дяволите командосите й, което беше по-важно, рицаря пред легиона бронзови. Стреч, който беше бивш снайперист, улучи рицаря право в челото и му пръсна черепа. Пух се озова на мига до повеления рицар, грабна поразителния древен пръстен от пръста му, надяна го. И изведнъж всички бронзови се озоваха под негово командване. Царският банкер сър Джон Маран грабна оръжие от земята и тъкмо се обръщаше да открие огън по Мечо Пух, когато Трейси Смит го простреля, 3 бързи и точни изстрела, и в гърдите на Маран цъфнаха 3 кървави рани, преди той да се строполи на земята.
прикривен от Трейси, Пух незабавно нареди на бронзовите да се задействат, а Стреч, прикривен от сестра Линда, започна своята, последната част от плана им. Тронът на дървото на смъртта. 22 декември 05:54, 12 минути до Омега. Джак и Сфинкс още бяха приковани от ожесточения огън на Растор в параклиса на ръба на кръглото пространство около трона на смъртта. Изведнъж на Джак му просветна. «Имам решение», промърмори той под нос, когато се сети. Обърна се към Сфинкса. «И двамата имаме едно и също решение. Ти нямаше ли някакъв електромагнитен щит? Нещо като копривърче?» «Изгубих го във въртящия се лабиринт», извика Сфинкса. «А и няма значение, той стреля с трасиращи куршуми с висока скорост. Няма как да знаем дали копривърчето може да ги отрази. За целта ще е нужно много сериозно устройство». Джак стисна зъби. «Моето копривърче беше създадено от Мак Сепер. Той не би ме изоставил». И с тези думи той изскочи иззад малкия каменен ултар и се втурна от параклиса навън, на открито, като се озова на тесния издигащ се мост и под убийствения обстрел на Растор. Привел глава, напрегнал всичките си сили, Джак се втурна нагоре по моста. Растор, приклекнал в снайперист кото си гнездо в храма, се намръщи неразбиращо. Пак този Уест. Твърдоглав като винаги. Но това, това беше лудост. Растор свира мене. И отново откри огън. Докато тичаше нагоре по моста, Джак откри, че си мисли за куп неща, за Лили, за Зои, колкото и странно да беше, за стария си приятел и ментор магиосника, професор Макс Т. Епер. Именно магиосника беше изобретил малкото устройство, което беше спасило Джак по-рано в същия този лабиринт, както и 8 години преди това в пустинята на Израел, след като Джак откри гробницата на Исус Христос в една изоставена римска мина. Но и в двата случая устройството беше предпазило Джак от куршуми, изстреляни от пистолет. Джак не знаеше дали ще подейства срещу автомат, изстрелващ куршуми с висока скорост. «Помогни ми, магиоснико! За последен път», помисли си той. Джак продължаваше да тича нагоре, докато Растор стреляше надолу. И пороят трасиращи куршуми се сипеше върху Джак като изпепеляваща градушка. И куршумите се отклоняваха малко преди да стигнат до него. Гледката беше абсолютно безумна, Джак тичаше с всички сили нагоре по каменния мост, към пороя куршуми, а те се отклоняваха, избутвани от невидимото електромагнитно поле на копривърчето, и профучаваха от двете му страни. «Благодаря, магиоснико», прошепна Джак, докато нажежените куршуми профучаваха по край него, а той тичаше нагоре. Растор изрева от ярост, когато видя как куршумите му се отклоняват от Джак. В следващия момент пълнителят му свърши и изведнъж Джак се озова там, при него, в храма при гигантския пилон. Растор захвърли автомата си на земята и се изправи в целия си ръст. Все още носеше черната си тактическа жилетка върху сивата униформа и се извисяваше цели 30 см над Джак. «Значи се стига до това», каза той. «Ти и аз. Без оръжия. Без съюзници. Само една последна ръкопашна битка. Май да. Знаеш, че не можеш да ме биеш», каза Растор. «Не можеш да победиш». «Знам», потвърди Джак. «Но съм участвал в подобни битки още като ученик. Така че въпреки всичко ще го направя». И двамата се хвърлиха един срещу друг. Растор се метна с рев към Джак, демонстрирайки завидни умения в какви ли не бойни изкуства. За човек с неговите размери се движеше с невероятна скорост и точност и единственото, което можеше да направи Джак, беше да се мъчи да избягва ударите му. Той приклякаше и се отдръпваше, докато и юмруците и кубинките на Растор профучаваха по край ушите му и се разминаваха на сантиметри с лицето му. И изведнъж, дълбоко в сърцето си, Джак разбра. Не можеше да победи този човек. Беше се сражавал с много войни през годините и бе участвал на няколко пъти в брутални двубои до смърт по време на финалните етапи на големите игри, но във всеки от тези случаи беше знаел, че има някакъв шанс. Но не и тук. Растор беше твърде едър, твърде силен и просто твърде добър. И тогава един от ударите му намери целта си и светът пред очите на Джак се размаза. И в ума му проблесна спомен от онзи бой в училищния двор, поредица жестоки удари от трите по-големи момчета, фраз, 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 докато Сумил стоеше безпомощно зад него. Джак беше изгубил онзи бой. И в този момент, когато всичко пред очите му беше размазано, той разбра, че ще изгуби и този.
но въпреки това продължи да се бие упорито, като избягваше атаките на Растор и дори успя да му нанесе няколко удара, не че те дадоха особен резултат. После нов ужасен удар на Растор намери целта си и улучи право с кулата на Джак. Джак чу изхрущяването на кост и се олюля до ръба на храма, високо над бездната. Беше замаян, пред очите му танцуваха звезди. Остани в съзнание. Изкрещя умът му. Трябва да останеш в съзнание, или той ще те хвърли от кулата в подвижните пясъци. Напразно. Следващият удар на Растор счупи носа на Джак и той рухна на пода като чува лайна. Остана да лежи по корем, мъчеше се да си поеме дъх. От носа му швъртеше кръв и се смесваше с капещата от устата му слюнка. Болката го пронизваше, от счупената скула, от разбития нос. Ох, подяволите! Помисли си той. Не исках да си отида по такъв начин. И тогава Растор стовари крак върху лявата му ръка от титан. Един, два, три пъти, докато не огъна по-тънките лостове и не счупи пръстите й. Джак лежеше по очи на земята и стенеше. Пребит и повелен, той се помъчи да изпълзи настрани. Може и да си един от петимата велики войни, Уест, но въпреки това аз съм по-добър от теб във всяко отношение. Растор се извиси над него, докато Джак правеше жалки опити да се отдалечи от гигантския генерал. Растор го сграбчи за яката, вдигна го, отнесе го като парцалена кукла до ръба на храма и го провеси над пропастта. Краката на Джак увиснаха във въздуха. Окървавеното му лице се взираше замаяно в Растор. Ръцете му бяха увиснали безполезно, дясната, мръсна и кървава, изкуствената лява, изкривена и натрошена каша от титани стоманени лостове. «Знаеш силата на убеждението ми», каза Растор. «Нямаше да стигна до сърцето на лабиринта, ако намеренията ми не бяха чисти». Колосът ми го каза. «Ние сме две страни на една и съща монета, капитане». Твоето убеждение е също толкова силно, но моята страст е по-голяма от твоята. Най-голямото ми желание е да видя края на всичко. Но за теб има утеха. Ти ще умреш сега, но цялата вселена ще те последва в отвъдното само няколко минути по-късно. Докато Растор говореше, краката на Джак, които висяха на дръба на полирания пот, се мъчеха да достигнат до земята и щом я докоснаха, той започна да търси опора за петите си. И когато я намери, с последните си сили и със здравата си ръка внезапно сграбчи жилетката на Растор и с ярост на решимост се метна назад през ръба на храма, повличайки със себе си шокирания генерал. И двамата полетяха от високата платформа. Джак и Растор падаха по край огромния каменен пилон. Прозорците, балконите и первазите му профучаваха по край тях като размазани петна. Докато падаше, Джак пусна шокирания Растор, извади със здравата си ръка магнитната си кука и се пресегна. Куката се захвана в един балкон и падането на Джак мигновено спря. Растор продължи да лети надолу към подвижните пясъци, като крещеше от ярост. Задъхан, мъчещ се да остане в съзнание, с окървавено, превърнато на каша лице, с огъната и безполезна изкуствена ръка, на Джак изобщо не му пукаше какво става с Растор. Той просто се прехвърли през каменния парапет на балкона и се стълполи на пода. Остана да лежи за момент по гръб, мъчейки се да си поеме дъх. И тогава видя високо горе сфинкса, който надничаше от храма, на 10-12 метра над него. Сфинкса му отдаде презрително чест и се втурна нагоре по моста към замъка и трона на върха му. Това няма ли най-сетне да свърши? Помисли си Джак. Бавно и смъка се изправи на крака. С облегчение откри, че по вътрешната страна на пилона има тясно спирално стълбище. Пое си дълбоко дъх и забърза по него, знаеше, че гони сфинкса за последен път. Замъкът на трона на смъртта, 29 декември 04, 57, 9 минути до Омега, сфинкса изтича в замъка под трона на дървото на смъртта. Също като предишния замък, интериорът на този представляваше високо празно пространство, в което се кръстосваха мостове стълбища, водещи към церемониални арки. Сфинкса имаше карта с правилния маршрут и го следваше. Докато той минаваше през първата арка, Джак влезе в замъка и, тъй като нямаше карта, се втурна по същото стълбище, което беше използвал и сфинкса. Двамата тичаха нагоре в шеметна надпревара. След 3 минути сфинкса изскочи на върха на замъка, в светлината на деня, и се озова в основата на черната и златна стрела. Погледна нагоре и незабавно започна да се катери. Джак излезе на покрива на древния замък само след секунди и също погледна нагоре по стрелата.
Гледана отблизо, тя се оказа доста сложно и изящно изработено нещо. По същество представляваше много издължен цилиндър, покрит с всякакви издатини и карнизи с неправилни форми. Издатините образуваха две огромни змии с диаметър метър и половина, които се увиваха около стрелата, сякаш се изкачваха по нея и свършваха с озъбени змийски глави, които стърчаха в горния край на цилиндъра подобно на огромни водоливници на катедрала. Имаше опори за ръцете и краката, по които човек можеше да се катери и които водеха нагоре по криволичещи пътища по край телата на змиите и карнизите. И беше висока, много висока, почти 50 метра. Да стоиш на върха на и без това огромния черен замък, високо над подвижните пясъци, и да се катериш по това нещо беше замайваща и ужасяваща перспектива. Но все пак Джак направи точно това. С помощта на здравата си ръка и с смачканите пръсти на изкуствената той се закатери към върха след Сфинкса. След всички тайни градове, железни планини, олтари при Гибралтари, къде ли не това беше надпревара с всички сили. Вертикален спринт на 50 метра нагоре до върха на стрелата, високо над зловещия черен замък. 6 минути до Омега. Сфинкса се хващаше здраво за всяка опора. Оставаха му 30 метра и още имаше преднина. Джак пъшкаше и драпаше нагоре. 20 метра до целта. И Джак вече го настигаше, намираше се само на няколко стъпки под него. 5 минути до Омега. 15 метра до целта и Сфинкса тръгна по разклонение, което вървеше надясно, към огромната змийска глава от злато и сребро, стърчаща от стрелата. Джак тръгна в другата посока, като изтича през един сребърен корниз. 4 минути до Омега. 12 метра до целта и Джак се изравни с Сфинкса, сега двамата се намираха на срещуположните страни на цилиндъра, почти на нивото на свирепите змийски глави, и за първи път Джак видя долната страна на върха, гладко изсечена ръб. 3 минути. С нов прилив на енергия той продължи по-бързо нагоре по опорите и за момент видя Сфинкса отдясно. На 2 метра под него. Беше успял да го изпревари. 6 метра. И Джак стигна до последния сребърен корниз, който стърчеше от златната стрела, и погледна нагоре към върха. Ох, подяволите! Промълви, когато го видя. Гладко изсеченият ръб на върха стърчеше над цилиндъра. В него имаше скоби, позволяващи на достойния кандидат да се покатери по тях до върха. Стига да има две здрави ръце. 2 минути. Джак погледна с ужас потрошената си изкуствена ръка с нейните смачкани и огънати пръсти от титан. И замръзна. Нямаше как да се изкатери с една ръка. Беше физически невъзможно. Беше минал през всичко това, през всички предизвикателства и трудности, през смърт и мъка, през победи и загуби, и сега щеше да се провали заради една единствена слабост, заради лявата си ръка. Ох, подяволите, повтори той. И в този момент на абсолютно отчаяние Джак чу не какво да е, а смях. Някой наблизо се смееше. Сфинкса. Джак се обърна и видя съперника си на един корниз от другата страна на стрелата, на 10 метра от него и малко по-надолу. Сфинкса се кискаше. Колко подобаващо, капитане! Извика той. След всичкият ти дързък героизъм не можеш да преодолееш последното просто препятствие. Джак изруга от ярост и безсилие. Не можеше да повярва. Мамка му. Не можеше. Да повярва. Сфинкса се изсмя студено. Казах ти, капитане, но ти не пожела да ме чуеш. Поетът Робърт Браунинг греши. Стремежите на човек не бива да надхвърлят възможностите му. Изобщо не трябваше да се опитваш да направиш това. Трябваше да си знаеш мястото. Този трон, този момент, това изпитание буквално надхвърля възможностите ти. Стремежът ти не е достатъчно голям. С окървавено лице, с огъната и безполезна метална ръка, на Джак му идеше да заплаче. Защото Сфинкса беше прав. Не можеше да направи нищо, за да преодолее препятствието. Този път наистина беше останал без възможности. И тогава чу глас. Татко, идваме. Гласът на Лили, някъде отдолу. Джак погледна и видя малко под себе си. Зоо и Лили, долепени до стрелата, а на един корниз малко по-надолу Ялби. Явно го бяха последвали в огромното пространство, бяха изтичали през замъка и сега също се катереха по стрелата. Една минута. Алби. Извика Лили. Хвърляй. И Алби направи нещо, което накара Джак да се опули от тотален шок и изненада.
Алби откачи собствената си изкуствена ръка от китката си и я хвърли нагоре към Лили. Лили пък метна блестящата сребриста ръка на Зои, която я хвърли през последните 3 метра към Джак. Джак лови ръката, неговата стара ръка, предишната версия на сегашния модел, и очите му светнаха. Сфинкса видя всичко това и моментално разбра какво трябва да прави. Зарязал смеха и подигравките, той се помъкна нагоре по последните 6 метра от стрелата. Джак свали съсипаната си метална ръка, захвърли я и сложи на мястото и ръката на Алби. Тя му пасна идеално и се заключи с удовлетворяващо штракване. И изведнъж Джак отново беше цял. И още имаше преднина пред сфинкса в последната им отчаяна надпревара към върха. Хвана се с новата си стара ръка за следващата опора и изкачи последната отвесна част до стърчащия корниз. Там сграбчи първата скоба, увисна над пропастта, набра се. И внезапно голяма яка ръка се появи от нищото под него, сграбчи го като менгеме за крака и го дръпна обратно на корниза. Джак тупна тежко, вдигна глава и видя над себе си Растор, върнал се от оня свят, с плъмтящи от ярост очи. 50 секунди. Растор отново сграбчи Джак за яката, вдигна го във въздуха и го поднесе към голямото си лице. Аз нямах твоята специална кука, която да ме спаси, изръмжа гигантът. Но успях да се хвана за един балкон малко по-надолу. И аз, подобно на теб, не умирам лесно. Джак не можеше да повярва на очите си. Беше толкова близко. На драмото на Растор виждаше сфинкса, който продължаваше да се катери и почти беше стигнал над висналия корниз. Нямаше време за глупости. Виждам, генерале, каза той. За това ще трябва да умреш трудно. Това е, задето уби майка ми, вонящ кучи сине. И с тези думи, както висеше в ръцете на Растор, Джак извади нещо от джоба си и го напъха в устата на Растор. Растор изобщо не беше очаквал подобен ход и се опули от изненада. Джак използва краткия миг да удари с всички сили ръцете на огромния генерал, принуждавайки го да го пусне. Приземи се като котка на корниза и нанесе смазващ аперкът с новия си юмрук от титан, който улучи брадичката на Растор, накара зъбите му да изтракат. И да пробият малката червена сфера, която Джак беше натикал в устата му. Главата на Растор се пръсна от взрива на древната сфера. Течният огън плисна навън и цялата глава на генерала просто изчезна, и за миг тялото на големия генерал остана да стои изправено, без глава. То се олюля несигурно, преди коленете му да се подгънат, след което падна на корниза и се претърколи през ръба му, за да полети в пропастта. Генерал Растор, командирът на царските сили, бедлецът от Ереб, нихилистът, който искаше да види края на Вселената, най-сетне беше мъртъв. 40 секунди. Джак се беше задействал още преди обезглавеното тяло на Растор да падне върху покрива на замъка. Сега оставаха само той и сфинкса. Джак скочи нагоре към скобите по долната част на надвисналия корниз в мига, в който сфинкса от другата страна на стрелата направи същото. 30 секунди. Джак се прехвърли през скобите и се набра на ръба на корниза. 20 секунди. И се изправи на върха, точно пред трона на смъртта. В този момент сфинкса се появи от другата страна на широката сребърна платформа. Розовото небе над тях внезапно се изпълни с неземна светлина. Самата тъкан на Вселената се разкъсваше, канейки се да се свие в катастрофална сингуларност. 10 секунди. Тронът на дървото на смъртта се издигаше между Джак и сфинкса. Едновременно поразителен и страшен. Беше на подиум от 3 широки стъпала, изработен от същия черен камък и злато като замъка под тях. Беше висок и широк, с широки странични облегалки. Облегалката за гърба беше оформена в формата на златен, чиято безлика глава с клюн се издигаше над седалката. Ръцете му служеха като странични облегалки. Ефектът беше, че който сядаше на трона, на практика сядаше в прегръдката на страховито извънземно същество. Седни в прегръдката на смъртта. Джак беше малко по-близо до трона, може би с 1 метър преднина пред сфинкса. Сфинкса поклати глава, когато го видя, с счупения нос, с окървавеното лице. Знаеш ли изобщо какво ще стане с теб, ако седнеш на този трон? Джак се намръщи. Да не би да беше пропуснал нещо? Нещо, което да му трябва, преди да седне на трона? 8 секунди. Животът е властване, а смъртта е живот, така че смъртта също е властване. Извика сфинкса. Аз съм готов за това. А ти? Какво ще кажеш за това? Ще те направя принц в моя нов режим.
Ще ти дам цял континент, който да управляваш като твой собствен. Ти направи достатъчно, Джок. Време е да спреш. Остави ме да седна на трона и да правя онова, за което съм роден. 6 секунди. Джок му отвърна с крива усмивка, която показа окървавените му зъби. Очевидно не ме познаваш, нали? Не съм стигнал до тук, за да стигна само до тук. 4 секунди. Сфинкса се втурна към трона. Джок също се затича, с 1 метър преднина. Изкачи 3-те широки стъпала. Сфинкса също се метна напред звикне. 3. Но Джок стигна пръв и 2 секунди преди края на всичко се хвърли на трона на дървото на смъртта, в прегръдката на изваяния златен. Около трона блесна ослепителна светлина, която погълна Джок и хвърли сфинкса на пода. Ураганен вятър задуха около Джок, а от замъка под него се надигна бучене, което постепенно се засилваше. Бученето ставаше все по-силно и по-силно, достигна могъщо кресчендо, премина в резониращо бум с невъобразими мащаби. Чисто бяла светкавица блесна от стрелата към небето с скорост, надвишаваща тази на светлината. Гледката беше зашеметяваща. При вида на светкавицата Джок осъзна, че това е квантов импулс на Айнщайн, който съобщава на високоразвитата цивилизация, построила това място, че обитателите на Земята са достойни да продължат съществуването си. И тогава, докато седеше на трона, обгърнат от бесния вятър и гледащ нагоре към невероятния квантов импулс, Джок усети как светлината пронизва и него. Тялото му се сви в спазъм. Зъбите му изскърцаха. Сякаш всяка фибра на съществото му беше разглобена и изглобена отново от светлината, откъсната, извита, дръпната, разкъсана и събрана отново, и изведнъж. Тишина. Отново се намираше в онази черна пустота, беззвучна и празна, в алтернативната реалност или каквото и да беше това. Ревът на вятъра беше изчезнал. Ослепителната белота я нямаше. Електричеството, минаващо през тялото му, беше изчезнало. И в някакво забутено кътче на съзнанието си Джок се запита дали сфинкса не беше казал истината, дали не беше пропуснал нещо, нещо важно, което е трябвало да направи, преди да седне на трона на дървото на смъртта. Мъртъв ли съм? Запита се той. Да не би току-що да умрях. Животът е властване. Смъртта е живот. Същият глас като преди, дълбок и властен. Кажи ми, мъртъв ли съм? Прероден си. Прероден като какво? Като себе си, но различен. В какъв смисъл различен? Всички ще ти се подчиняват. Отново блесна светлина, всичко стана бяло и... Джок примигна. И изведнъж се озова обратно в реалния свят, на върха на стрелата, седнал на трона в изваяните ръце на златния, под пурпурното небе на пустинята. Вятърът спря. Неземната светлина изчезна. Сфинкса лежеше на сребърния пот пред трона и се взираше нагоре към Джок с широко отворени очи, в които се четеше абсолютен, чист ужас. Боже мой! Заекна той. Ти! Ти успя! Ти спря Омега! Джок си пое дълбоко дъх, после каза. И още как! Сфинкса все така го зяпаше с страхопочитание. Моля те, трябва да знам. Чувстваш ли я? Силата? Чувстваш ли я? Честно казано, Джок не се чувстваше много по-различно, поне в сравнение с начина, по който се беше чувствал преди да седне на трона. Счупеният нос и скулата още го боляха адски. Всички ще ти се подчиняват, беше казал безтелесният глас в черната пустота. Джок се замисли. После се обърна към сфинкса. Стани. И сфинкса, очевидно за своя огромна изненада, моментално се изправи. Отпусни ръце, каза Джок. Сфинкса незабавно се подчини, като се опули от изумление. Той няма избор, слисано си помисли Джок. Трябва да ми се подчинява. Мътните да ме вземат. Това беше силата, която търсеше сфинкса. Тотално подчинение на всяка негова заповед. Когато се съчетаеше с способността на камбаните на сирените да парализира цели населения, тя наистина го правеше неоспорим господар на света. И сега Джок имаше тази сила. Сфинкса направи крачка към него. Не мърдай, нареди Джок и сфинкса замръзна на място, неспособен да командва собствените си мускули, да направи една крачка. Погледът на Джок се спря върху златния пръстен печат на сфинкса с неговия огромен червен камък. Пръстенът на императора, който командваше всички бронзови и отменяше действието на всеки друг пръстен на командването.
Още един страхотен инструмент. Мисля, че е по-добре да взема това. Той пристъпи напред и докато сфинкса го гледаше, неспособен да помръдне, да окаже съпротива, Джак свали могъщия пръстен от пръста му и го сложи на собствения си пръст. Почувства се замаян, направо му призля. Нещо повече, чувстваше се недостоен, несигурен дали може да се справи с цялата тази сила. Още не беше на себе си от тези мисли, когато Зоу и Лили се покатериха на платформата и се затичаха към него. Разбира се, Алби, който имаше само една ръка, трябваше да остане долу. Зоу изяпна сфинкса, който беше замръзнал насред крачка, и попита. Какво му става на тоя? Няма да ми повярваш, когато ти кажа, отвърна Джак. Нью-Йорк, САЩ, Никой и Йоланте още се носеха през нощните улици на Нью-Йорк в техния Jet Ranger, като се мъчеха да избягат от двата штурмови хеликоптера на Хлоя с така важната синя камбана. Докато летяха с рев през градските каньони, правейки неочаквани завои и маневри, на Йоланте внезапно и хрумна идея. Тя разклати синята камбана. Камбаната незабавно издаде пронизителен ефирен звън. Ако песента на другите камбани беше екстатична, този звън беше от още по-висок порядък, пронизваше въздуха като лазерен лъч, като славен, всеобгръщащ зов за живот. И изведнъж гражданите на Нью-Йорк, които лежаха по тротуарите или в колите си, се раздвижиха и започнаха да се изправят, като примигваха объркано и търкаха очи. Работи! Извика Йоланте. Чудесно! Каза Никой, дръпна лоста за управление и направи поредния завой, докато куршумите на преследвачите свистяха във въздуха около тях. Уф, каза той. Това започна да ми идва до гуша. Отраснах в джерси, оттатък реката. Да видим дали тези задници познават Нью-Йорк добре като мен. И насочи вертолета на юг, прелитайки през центъра, докато хората по улиците долу се събуждаха от съня си като някаква гигантска вълна, след което рязко зави наляво. Преследвачите го последваха, завиха в същата посока точно на време да видят как Никой и Йоланте завиват надясно на следващата пресечка и се издигат. Двата штурмови хеликоптера също завиха и се издигнаха. И внезапно се озоваха право пред въжетата на Бруклинския мост, които бяха прекалено близко, за да ги избегнат. Никой беше успял да се промъкне под тях, но тези пилоти не бяха очаквали това. Първият хеликоптер се заби право във въжетата и се оплете в тях. Вторият, в който беше и Хлоя Карнарвън, се удари в първия и двете машини се взривиха едновременно. Огненото кълбо разтресе моста. Във всички посоки се разлетяха пламъци и отломки. Никой и Йоланте увиснаха във въздуха наблизо и загледаха как хеликоптерите на противниците горят. С Богом, Хлоя, тихо рече Йоланте. Избра погрешния отбор. Синайска пустиня, Египет. 29 декември 05, 25, 20 минути след предотвратяването на края на Вселената, и след като помогна на Алби да се качи на платформата, Джак седеше с Зои, Лили и Алби на върха на стрелата при трона на смъртта, загледан в небето. Белите пукнатини, които покриваха като паяжи на небесния купол, бяха изчезнали, сменени от безметежна утринна светлина. Гигантската подобна на стадион структура, която се беше надигнала от пустинята, си оставаше на новото си място като колосална нова забележителност. След целия хаос с импулса и сфинкса, който продължаваше да стои неподвижно наблизо, Джак се беше обадил по радиостанцията с надеждата, че Sky Monster или Aloysius Knight ще отговорят. За негова приятна изненада и двамата отговориха. Намираме се на брега на Червено море, шефе. Сеехме малко смърт и разрушения. Идваме. Докато ги чакаше да пристигнат, Джак се обърна към другите и каза. Е, май всички сме достойни, а? Имах невероятен разговор с онзи златен колос. Какво ви каза той на вас? Излиза, че аз съм чиста вярност, отвърна Зои. Чиста любов, каза Лили. И най-свят и мъдър оракул. Кораж, рече Алби. Чист кораж, Джак се усмихна на тримата. Вярност, любов и кораж. И аз не бих могъл да го кажа по-добре. Най-сетне при сивия мегастадион пристигнаха два хеликоптера, штурмови и по-голям, транспортен. Руфъс и Aloysius Knight бяха в кабината на штурмовия, а Sky Monster, Истън и усмивката, в транспортния. Sky Monster спусна хеликоптера си над стрелата високо над мегастадиона и Джак и останалите се качиха. Джак взе белезници, закупча сфинкса и му нареди да се качва. Сфинкса се подчини.
После двата хеликоптера се издигнаха и поеха на запад, оставяйки гигантския открит мегастадион зад себе си. Екипът се върна на импровизираната писта на брега на Червено море, където все още имаше оцеляло свързочно оборудване. Обадиха се на останалите екипи, на Йоланте и Никой в Нью-Йорк, на Пух, Стреч, Трейси и сестра Линда в Вашингтон, жадуващи да научат как се справят с мисиите си. Мечо Пух отговори веднага. Ние сме в Рейвън Рок, северно от Вашингтон. Имаме пълния списък на всички членове на царския свят, които се събираха на трите места за среща за събитието Омега. И те как реагират на това? Попита Джак. Не много добре, предполагам. О, не, нямат нищо против, отвърна Стреч. След като задействаха капана си и хакнаха самолета ни, ние задействахме нашия капан, поехме контрола над бронзовите им и после вкарахме една камбана в подземния им комплекс и ги приспахме. След това се обади Йоланте. А ние с Никой намерихме синята камбана. В момента летим от Нью-Йорк към Вашингтон, звъним с нея и събуждаме хората. Но ще спрем, когато приближим, Стреч. По-добре да не будим приспаните от вас. Джак въздъхна. След всичко това ще падне голямо чистене на каши. Имаме да будим цели населения и да управяме целия свят. Работата ни тепърва започва. Мъж на име Джак. Пета част. Светът след Омега. Героите идват и си отиват. Но легендите остават завинаги. Коби Брайант. През месеците след събитието Омега историята на Джак постепенно се разчу. На 29 декември целият свят, или поне онази част от него, която беше будна, видя как небето се изпълва с ужасни пукнатини и последвалия колосален квантов импулс. Телевизионните мрежи, освободени от извънредното излъчване на Сфинкса, показваха кадри от събитието, заснети с мобилни телефони. А след това постепенно започна да се разчува, че в пустинята на Синай в Египет и в Червено море е станало нещо. Изведнъж всички новинарски канали се изпълниха с въздушни картини на мегастадиона в Червено море, пълен до ръба с вода, както и на ново появилия се стадион в Синайската пустиня. Беше се случило нещо епохално, не само в човешки, но и в вселенски мащаб, и светът искаше да научи всичко за него. Държавни глави разговаряха по телефона, търсеха отговори и не след дълго се установи, че малък екип войници от различни държави са работели по тази мисия в продължение на 20 години. Екип, воден от някакъв смахнат австралиец на име Джак Уест, младши. Първата работа беше да събудят всички. Под командването на Sky Monster, ескортирана от други самолети, синята камбана обиколи всички градове, поразени от камбаните на сирените на Сфинкса. Повечето хора се събудиха изтощени и прегладнели, но живи. Някои си изпатиха повече, като например, Москва, която бе станала първата жертва на камбана. Столицата бе изгубила няколко хиляди от жителите си, които бяха умрели от глад по време на едноседмичния неестествен сън. И така светът се събуди и чу истории за покрити с бели пукнатини небеса, квантови импулси и за някакъв човек на име Уест, който спасил света и предотвратил края на Вселената. Последваха дискусии на най-високи нива. Беше решено изслушванията да се проведат в залата на Съвета за сигурност, в залата на Организацията на Обединените нации в Нью-Йорк. Когато се събраха там, лидерите на най-големите сили на света призоваха капитан Уест и сътрудниците му да говорят пред тях. През следващите седмици, необходими за разказването на всички подробности, светът научи, че този човек и екипът му са спасили всички. Много хора помнеха как телевизионните канали бяха хакнати една седмица по-рано и как капитан Уест беше обявен за злодей, който трябва да бъде ликвидиран. Но сега научиха истината. Джак им разказа за древни пророчества, за разширяването на Вселената и за небесен феномен, известен като събитието Омега. Разказа им и за тайната царска система, дърпала векове наред конците на правителства по целия свят. Естествено, това разкритие се превърна в световна сензация. В страните по целия свят се създадоха комисии, които да разследват тайните царски хора в техните правителства, съдилища и въоръжени сили. Капитан Уест и колегите му им помагаха. Списъците, които бяха намерили в куфърчето на сър Джон Марлън, помогнаха неимоверно в тази задача. Но се говореше, че Джак имал дарбата да кара симпатизантите на царските фамилии да говорят и така той помогна за изкореняването на членовете на царския свят, които се бяха внедрили в какви ли не национални и международни институции, парламенти, шпионски агенции и армии.
Някои разкрития предизвикаха скандали, особено в Великобритания и Европа, където се установи, че много видни аристократични фамилии са били част от този заговор. Те бяха изправени пред съда, посрамени и вкарани в затвора. Цялата руска армия беше разпусната, тъй като беше непоправимо блокана с царски агенти. Същото се случи с някои специални части като британските морски пехотинци и американските Делта Форс, които бяха подложени на масивни чистки. Римокатолическата църква беше напълно реформирана. Като се имаше предвид ролята, която бяха играли нейни най-висши представители в цялата афера, за известно време църквата се превърна в обект на омраза и враждебност. Беше създадена специална комисия, която да разследва подробно мащабите на действията й. Капитан Уест предложи човека, който да оглави комисията, сестра Линда Фадел от Ордена на честните девици от Новодевическия манастир в Москва. Тя се оказа мъдър и състрадателен следовател и настояваше, че въпреки прегрешенията на някои от висшите й представители, църквата има да предложи много на света под формата на благотворителност, духовни напътствия и, когато стана ясно колко много артефакти и произведения на изкуството се пазят във Ватикана, история. И тъй, с помощта на Джаки с необичайния му начин да изкопчва истината и от най-упоритите свидетели, говореше се, че когато ги разпитвал, те моментално омеквали и започвали да говорят истината. Сестра Линда прочисти църквата от корумпираните й елементи. Да не забравяме и човека, наричан Сфинкса, Хардин Ланкастър 12 римско, който в жаждата си за световно господство беше наредил да бият камбаните, които бяха приспали милиони и убили хиляди. Той получи доживотна присъда, която трябваше да излежи в стар царски затвор на име Ереб, чието местоположение беше и щеше да си остане неизвестно. Оставаше и проблемът с бронзовите и сребърните. Няколко хиляди от тях още бяха пръснати по целия свят. Проведе се разследване за местоположението на четирите пръстена на командването, които позволяваха на носещите ги да командват отделни батальони бронзови. Два пръстена бяха изчезнали с смъртта на Диони и Егерайнс. Мечопух разполагаше с третия, а Истън – с четвъртия. Но пък Джак имаше императорския пръстен, който отменяше всички останали и му позволяваше да контролира всички автомати. И за да убие с един куршум два зайка, Джак прати всички бронзови и сребърни автомати в Ереб. Те останаха там напълно неподвижни, в безброй редици, изпълващи целия затвор. Имаха една единствена заповед – да се погрижат Сфинкса никога да не се измъкне от онова място. Както можеше да се очаква, историци и археолози тутъкси се стекоха на изключително древните обекти, открити от Джак и екипа му по време на 20-годишната им мисия. Шахтата на падането в Мон-Сен-Мишел в Франция. Другата шахта в Монблан. И третата във взривения храмов хълм в Йерусалим. Мегастадионът в Червено море беше отводнен и стените му бяха ремонтирани, за да може да бъде изучен. Подобно на много от другите обекти, около година по-късно той се превърна в една от най-големите туристически дестинации на света. До него пътуваха круизни кораби, чието пътници разглеждаха кръглия град и снимаха великолепния бял и сребърен замък в центъра му с счупената стрела на върха му, същата, по която Джак беше стрелял с главното оръдие на разрушителя, озовал се върху самолетоносача, които все още бяха там, оставени на местата им за историята. Същото стана и с втория мегастадион в Синайската пустиня. Въпреки че вътрешните му части бяха забранени за посещение, туристите можеха да го посещават, да стоят на почтително разстояние от могъщите му стени и да видят мястото, на което Джак Уест младши беше спасил Вселената. През годините след събитието Омега животът постепенно възвърна нормалния си ритъм. Хората отново се посветиха на работата си, на живота си и на решаването на обичайните ежедневни задачи. Разбира се, Джак стана най-прочутият човек на планетата. Други сигурно щяха да са на седмото небе от тази монументална слава, но не и Джак. Той отказваше покани на президенти и премиери. Отказа дори да участва в предаването на Опра Уинфри. Може да се каже, че славата му беше като тази на Нийл Армстронг, който пръв стъпи на Луната, не беше направил онова, което направи, за да стане прочут. А защото беше подходящият човек за тази работа. Джак реагира на славата си по същия начин като Армстронг, рядко се появяваше пред публика и прекарваше повечето си време в фермата си в пустинята на Австралия.
Австралийското правителство, благодарно за усилията му в продължение на 20 години, му помогна, като наложи забранена за полети зона с площ 1000 квадратни километра около имота му. И го награди с най-големите военни почести на страната. И му отпусна неограничена доживотна пенсия. Но Джак не го беше грижа за всичко това. Той живееше в славна изолация в фермата си с Зои, с устаряващия си сокол Хор и с любимите си кучета. Рядко се появяваше сред публика. Когато го правеше, това ставаше сензация. Например, когато най-неочаквано се появи на остров Пасха да изследва една дълбока шахта под върха и да вземе един стълб, паднал в нея няколко години по-рано. Каза, че гравираната върху него мъдрост била важна за бъдещето. Той намери стълба и отново се оттегли. Животът продължаваше. Светът продължаваше. Провеждаха се олимпийски игри. Урагани връхлитаха крайбрежия. Сезонни пожари избухваха и гаснеха. Правителства биваха избирани и свалени. Разбира се, отделни държави се дърляха помежду си и понякога Джак биваше призоваван да посредничи за решаването на някакъв международен спор. И той се отзоваваше. И винаги, винаги, приключваше тези срещи на върха с уредени въпроси и спорещите страни правеха онова, което ги беше помолил. Беше странно. Сякаш всички просто искаха да правят онова, което той им казваше. Лили завърши медицинското си образование в Стънфорд и стана талантлив сърдечен хирург в Лос-Анджелис. Разбира се, след всичките истории около Омега тя също се превърна в световна знаменитост. Нейната слава обаче беше повече като тази на първа дъщеря, което означаваше, за съжаление, че често обръщаха повече внимание на външния й вид, на прическата и на туалета й. Тъй като беше млада, Лили известно време нямаше нищо против това, но след като завърши образованието си и започна да работи в болницата, измисли начини да избягва камерите и медиите бързо изгубиха интереса си към нея и намериха други знаменитости, които да преследват. О, и в деня след дипломирането си тя се омъжи за Алби Калвин. Алби пък стана един от най-големите физици на света и името му се споменаваше наравно с имената на Стивен Хокинг, Ричард Файнман и неговия личен герой Алберт Айнщайн. Участието му в събитието Омега му даде възможност да се докосне до неща, които малцина други можеха да се надяват да пресъздадат, до такава степен, че работата му върху уравнението на Фридман, математическия модел на разширяващата се Вселена, и на Айнщайн върху същото уравнение, където К беше по-голямо от 0, беше приета като епохална. Алби стана професор по астрофизика в Калифорнийския технологичен институт и остана на този пост до края на живота си. Но въпреки всичките си постижения като учен той се гордееше най-много с семейството си. Алби и Лили имаха 4 деца. Първо 2 момичета-близначки, после момче и накрая още едно момиче. Разбира се, близначките се родиха с способността да четат словото на Тод, но Лили и Алби бързо откриха, че другите им 2 деца са също много добри в ученето на езици, така че Лили научи и тях. Това беше нещо, за което Лили и Алби бяха разговаряли с Жак и Зои през месеците след събитието Омега. Те искаха да са сигурни, че Земята няма да изгуби знанията, необходими за предотвратяване на Омега в бъдеще, и тъй като бяха носители на това знание, от пирамидиона на голямата пирамида, от 6-те стълба на машината, от 3-те тайни града, от ултара на космоса в скалата на Гибралтар, от 4-те останали железни планини, както и от трона на дървото на смъртта във върховния лабиринт, тяхна отговорност беше да се погрижат то да не бъде изгубено. Първата стъпка беше да научат децата на Лили на словото на Тот и да усъвършенстват компютърната програма на църквата, която можеше да го разчита. Освен това се заеха да анализират ултара на космоса в скалата на Гибралтар и жертвения басейн. Направиха го с екип от най-добрите генетици и ДНК експерти на света, които след няколко години установиха как ужасният ритуал в залата може да се изпълни само с кръвта на оракул, без да е необходимо убиването му. Никой и Йоланте отидоха на тяхната среща и тя мина чудесно. Двамата заживяха заедно в имението на Никой в Ямайка. Йоланте така и не остави косата и да порасне отново. Остана с бръсната глава до края на живота си. Твърдеше, че така се харесва повече. Мечо Пух и доктор Трейси Смит също отидоха на среща, после на още няколко и около година по-късно се ожениха с бляскава церемония в един дворец в Обединените арабски емирства, на която майката на Мечо Пух плака от радост. Разбира се, кумът им беше Стреч. Джак участваше като шафер.
Медиите пощуряха фактът, че някой може да накара Джак Уест да присъства на сватбата му, сам по себе си беше изумителен, а това, че се е съгласил да бъде шафер, беше направо нечувано. Алойзиас Найт и Руфас се върнаха към бизнеса си като ловци на глави. Оказа се, че преследването на представители на царски фамилии и на техните симпатизанти е опасно и особено доходоносно начинание, което ги уреждаше чудесно. Двамата посещаваха Джак всеки път, когато се оказваха наблизо. Звезда, звезда, звезда. Истън се върна в царството на минотаврите в подземния свят в Индия като велик герой, равен на Астерий. Като личен приятел на Джак Уест младши, му беше предложено да застане начело като следващ цар. Истън вежливо отказа. Вместо това зададе на Джак прост въпрос и Джак му отговори, ама разбира се. И така Истън заживя в малка отделна къщичка в фермата на Джак и с радост се грижеше за двете му кучета и си играеше с тях. Истън си имаше другар, който живееше с него в къщичката, макар че беше ням и имаше частично ступен гръб. Въпреки пораженията си усмивката, бронзовият автомат, който беше застанал в течния огън, за да защити Джак и хората му, все още функционираше и с готовност помагаше на Истън и Джак с различните задачи в фермата. Нямаше равен на себе си в тежката работа и играеше особено добре ролята на плашило. Освен това беше много полезен като пратеник, който носеше пратки и съобщения до новия съсед на Джак и собственик на огромна ферма, Sky Monster. И накрая, Джак. Двамата с Зои живееха щастливо в фермата си, доволни и влюбени. Джак често си мислеше за приключенията си, за това как беше спасил света и бе предотвратил колапса на Вселената. И въпреки, че беше разказал всичко на екипа си, не бе продумал нито дума за силата, която беше получил, докато седеше на трона на смъртта по време на Омега. Всички ще ти се подчиняват. Зои и Лили често го закачаха на тази тема, особено когато ставаше дума за домашните задължения. Джак Уест, младши, да не съм те чула да ми кажеш да изхвърля буклука или да пера? Шегуваше се Зои. Разбира се, той понякога използваше много деликатно силата си, когато играеше ролята на посредник в международни срещи, но го правеше единствено за постигането на мир. Но най-много от всичко Джак обичаше да седи на верандата си сутрин, да отпива от кафето си и да се наслаждава на гледката. Един ден, 2 години след Омега, той правеше точно това, пиеше си кафето и гледаше изгряващото слънце. Хор беше кацнал на облегалката на стола му, спосивели от годините пера, но все така бдителен. Зои още спеше. Истън също спеше в къщичката си, пуделът Рокси спеше до леглото му, а усмивката стоеше като статуя в ъгъла. Кротката лабрадорка Аш, другото куче на Джак, беше тук. Тя винаги идваше при Джак за сутрешния му ритуал на портата и се свиваше на кълбо в краката му. Джак погледна кучето и видя старата тенис топка, която Аш винаги отказваше да носи на когото и да било. Помисли си за онзи ден на трона и мислено свира мене. Взе топката. Хей, Аш! Кучето го погледна. Джак хвърли топката от верандата и каза меко. Донеси топката, Аш! Кучето го изгледа с обичайния си поглед на някой, който изобщо не е впечатлен. И после стана, изтича от портата, взе топката, донесе я и я пусна в краката му. Джак Уест младши се усмихна и доволно отпи голяма глътка кафе.